Здравейте! Днес ще поговорим за началото на предлагането на международни услуги. За много фирми участието в интернет ще предложи най-атрактивната отправна точка за предлагането на международни услуги. Наличието на уеб страница ще позволи на посетители от всяка точка на планетата да видят предлагането. Разбира се, най-важният проблем ще е оповестяването на съществуването на страницата и привличането на посетители. За тази цел често си налага използването на традиционни реклами и комуникационни подходи. В някои страни, например, рекламни билборди съобщават за уеб страница и нейните предимства. Като цяло обаче трябва да се има предвид, че не навсякъде фирмите и отделните клиенти имат достъп до или могат да използват новите възможности от електронната търговия. За услугите, които се предоставят, главно в помощ на или заедно с стоки, най-разумният подход за начинащите в международния бизнес е да се следва пътя на стоката. През годините много големи счетоводни и банкови фирми направиха така, че определят къде са тяхните най-главни мултинационални клиенти и започват дейността си оттам. Например, българската рекламна агенция Декони открива офиси в Букурещ и Скопия, за да последва разрастването на дейността си на основния си клиент преди години – OMV. По-малките фирми от сферата на услугите, които тясно си сътрудничат с производствени фирми, могат да определят къде техните партньори имат международна дейност. В идеалния случай би било възможно да бъдат последвани клъстери от производители, за да се постигнат икономии от мащаба в международен план, като в същото време се търсят изцяло нови групи клиенти в чужбина. За доставчици на услуги, чиято дейност е независимо от стоки, е необходима друга стратегия. Тези отделни индивиди и фирми трябва да търсят в чужбина пазарни ситуации, които са сходни с тези на вътрешния пазар. Подобно търсене трябва да е концентрирано в тяхната експертна област. Например, проектантска фирма, научавайки за строителен проект в чужбина, може да проучи възможностите да предостави своите услуги. По подобен начин фирма, занимаваща се с управленски консултантски услуги, научавайки за плановете на чужда страна или фирма да компютеризира операциите си, може да проучи възможностите за надзор над плавното преминаване от ръчна дейност към компютеризиран. Ключово е разбирането, че е много вероятно сходни проблеми да възникнат в сходни ситуации. Друга възможност представлява идентифицирането на точки на промяна в чужбина. Ако, например, се проявят нови транспортни услуги, експерт по превоз на контейнери може да реши да предложи услуга за подобрение на новата система. Преднина във възможностите за международните услуги може да бъде получена и като се поддържа информираност относно международни проекти, спонсорирани от местни организации, като Агенцията за международно развитие на САЩ, както и от международни организации като ООН, Международната финансова корпорация или Световната банка. Много често тези проекти се нуждаят от подкрепа за услугите. Като цяло международните услуги изискват намиране на познати ситуации или подобни проблеми, изискващи сходни решения, за да може да бъде формулирана ефективна международна стратегия за експанзия. Какви са стратегическите последствия от международния бизнес услуги? За да бъдат успешни, международните услуги първо трябва да се определи същността и целта на предлаганите услуги, т.е. дали услугата ще бъде насочена към хора или предмети и дали действието на услугата е материално и неосезаемо. По време на определенето трябва да бъдат обмислени и други тактически променливи, които имат влияние върху подготвянето на предлаганата услуга. Измерването на капацитета на услугата и ефективността на предлагането й често остават предимно качествени вместо количествени. В сферата на комуникациите неосезаемото проявление на услугата намалява възможностите за предоставяне на мостри. Това прави представянето на услугата много по-трудно в сравнение с представянето на сток. Брошурите и каталозите, описващи услугата, често трябва да показват пълномощник на услугата, за да може да се създаде осезателна аналогия за потенциалния клиент.
Услугата за почистване, например, може да използва снимка на човек, изхвърляш буклук или почистваш прозорец. Въпреки това, снимката няма да може изцяло да представи качествата на услугата. Въпреки това, те се ползват. Поради различните нужди и изисквания на отделните клиенти, трябва да се обърне специално внимание на обратната комуникация при предоставянето на услугата. Масовото и представяне често трябва да бъде последвано от представяне на четири очи на отделни клиенти. Ролята на персонала изисква специално разглеждане при международния маркетинг на услуги. Поради силното взаимодействие с клиента трябва да се осигури подходящо обучение, както на местния, така и на международния персонал. Особено внимание трябва да се обърне на външния вид. Лицето, извършващо услугата, а не самата услуга, ще представят духа, ценностите и менталитета на компанията. Лицето, извършващо услугата, е едновременно изпълнителят и продавачът на услугата. Затова набирането и обучението на персонала трябва да се фокусира на такива теми, като управление на връзките с клиентите, представяне на образи, както и проектиране и реализация на услугата. Близкото взаимодействие с клиента ще има и организационни последствия. Докато строгият контрол над персонала е желан от една страна, от друга личният контакт, който е необходим, подсказва нуждата от международна децентрализация при реализацията на услугата. Това от своя страна изисква както делегирането на големи отговорности на отделните лица и филиали, така и голямо доверие към всички звена в организацията. Това доверие, разбира се, може силно да бъде повишено чрез подходящи методи за обучение и надзор. Едноличната собственост също подпомага подсилването на доверието. Проучване показва, че фирмите, предоставящи услуги при тяхната международна експанзия, предпочитат основаването на изцяло контролирани от тях представителства. Фирмите, предоставящи услуги, започват да търсят смесено представителство, само когато разходите се увеличават рязко и специфичното предимство на компанията отслабва. Ценообразуването и финансирането се нуждаят от специално внимание. Поради това, че услугите не могат да бъдат складирани, трябва да има по-голяма мобилност при колебания в търсенето и оттам по-голяма гъвкавост в ценообразуването. В същото време на гъвкавостта се противопоставя желанието да се постигне по-голяма прозрачност между продавача и купувача на услугата, целяща насърчаването на съществуващите взаимоотношения между тях. От друга страна, неосъзнателният характер на услугите затруднява финансирането им. Често финансовите институции, дори тези с голям международен опит, не са толкова склонни да предоставят финансова подкрепа за международните услуги, колкото за продукти. Причините за това са, че стойността на услугите се оценява много по-трудно, представянето на услугата се наблюдава много по-трудно и придобиването на правото на собственост на услуга е много по-трудно или дори невъзможно. Поради това за кредиторите е по-трудно да оценят оплакванията от клиентите и затрудненията в плащанията, когато става дума за услуги. В заключение, трябва да се разгледат последствията за дистрибуцията при международната услуга. Обикновено са необходими къси и директни канали за дистрибуция. В тези канали близостта до клиента от изключителна важност, за да могат да се разберат неговите потребности, да се проследи използването на услугата, да се подпомогне нейното предоставяне, което да бъде изцяло пригодено към нуждите на клиента. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Денниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!